Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители! Взимам думата по предложената за ратификация конвенция във връзка с няколко въпроса, които мисля, че би следвало да имаме предвид преди да гласувам. Най-напред две думи за предисторията на този документ. Както се запознахте от докладите, предложената конвенция подменя друга конвенция, гласувана през 1985 година, която се появява на бял свят в резултат на трагичните събития, повечето може би от вас си спомнят, в началото на 80-те години на белгийския стадион Хейзъл, когато загинаха хора по време на един футболен матч, и това на практика за първи път постави въпроса за регулирането на сигурността на големи спортни състезания. По тази причина тогава е приета конвенцията, а днес в резултат на обширна дискусия в Парламентарната асамблея на Съвета на Европа и в Съвета на Европа се стигна до заключението, че в държавите членки на Съвета на Европа са се променили в много голяма степен обстоятелствата, нашите общества, организацията на спортните състезания, цялата инфраструктура около организацията на спортни състезания е много по-различна от тази преди 30 години. Става въпрос за нови феномени, свързани с масовия спорт, често пъти насилието, на което сме свидетели, се интернационализира. То вече не е съсредоточено само в рамките на стадионите. Аз искам да приветствам бързата реакция на Министерството на спорта и на изпълнителната власт в тази посока, защото България не е от най-добрите примери в Европа в това отношение. Ако се съпостави посещаемостта на спортни състезания в България и конкретно на футболни матчове с тези в големите държави и примерите за насилие и пострадалите от насилие, България може би ще се озове на едно от предните места. Затова считам, че не става въпрос само за една формална процедура, която българският парламент трябва да изпълни. Няколко момента искам да открия от конвенцията и да призова изпълнителната власт, в частност Министерството на спорта, да се отнесат с необходимото внимание. Става въпрос за създаването на комитета, за който стана вече въпрос. Явно е, че България ще бъде една от първите държави, които ще имат представител в този общ комитет към генералния секретар на Съвета на Европа, който ще съблюдава и прилагането на конвенцията в националните законодателства и по-прякото приложение на стандартите, които тази конвенция въвежда. Беше споменат интегрирания подход. Две думи искам да кажа за него. Какво означава това на български език? Че не е полицията единствената отговорна институция, която се занимава с това какво става на българските стадиони. Мисля, че в това отношение вече има натрупана някаква практика у нас, но конвенцията обръща особено внимание на реда около стадионите, примерите на групово насилие. Мисля, че съвсем наскоро даже имаше подобни примери. Така че конвенцията има отношение не просто към спортните състезания и реда на стадионите, а към социалното здраве на едно общество. Затова призовавам, мисля, че няма и нужда от това, но въпреки всичко да подкрепим ратификацията и да призовем Министерството на спорта да предприеме всички последващи действия, които се предвиждат в конвенцията, за да може спортните състезания в България да протичат в друг дух и онова, което често пъти наблюдаваме по стадионите и извън тях. Не искам да навлизам в част от скандиранията, идеите, лозунгите на запалянковците. Не е необходимо човек да е тесен специалист, за да види какви типове поведение се имитират от отделни организирани групи по стадионите, каква символика се използва, често пъти нацистка символика, открита нацистка символика, може да бъде видяна по българските стадиони. Ние сме наясно, че голяма част от организираните
поддържащи групи на отделните отбори са във връзка и в тясна комуникация с собствениците на отборите. Конвенцията предвижда активно участие на собствениците на спортните отбори, на футболните отбори и въвличането им в организирането на реда на спортните състезания. Темата не е второстепенна, затова се обръщам и към тези, които имат отношение към спорта, да предприемат необходимите действия и да прекратят прецедентите на нацистка символика, която се използва на спортните състезания в България.